Эй, Дюэй! На платформа! Идва път на помощ от Любено. Па, то големи тупки тук, бе. Па то е дебо, коя улица Афа не се ще намери тук пътя. Неговата майка, да имам. Уре, има навсякъде. Е, тук е нашия плаж. Трябва оттатъка да опитам. Никой, никой! Маш па сянка там, бе. И па си яко. Там е до тук, е така. Другия път сме тук.